Здравейте, отново съм аз, Никола. Сега ще сравним тези два касови апарата, като направим по една продажба с тях. Започнем първо с по-големия. Стартираме касовия апарат. Изчакваме. За регистриране натискаме 1. Въвеждаме парола. В случая паролата е 30. Натискаме Total и може да направим продажбата вече. Решаваме да въведем 10 лева. Избираме департамент, в случая 1. Натискаме Total и късаме касовата бележка. Сега, ако искаме да изключим касовият апарат, натискаме On, ако не се лъжа. Да. Сега виждаме в менюто надолу, че всъщност трябва да натиснем 0, за да излезнем и да го изключим. Нека сега направим същата тази операция с този касов апарат. Задържаме бутона за пускане. Менюто ни е на регистрация, натискаме ОК, въвеждаме паролата, в която в случая е единица, пак натискаме ОК и отново продаваме нещо за 10 лева. Избираме департамент първи, Total. За да изключим касовият апарат, просто задържаме бутона за пускане. И това е.